Хей, здравейте, приятели! Аз съм Теката и започвам операция Dread Days. Трябва да хакнем работна станция на адвентите. Трудност. Трудна. 114 Intel. Отиваме с Греко. Мир. Мир няма прозвище. Тази мисия се надявам да си спечели. Уили. Хименес. И Моли. Уили и Моли. Сигурно са брат и сестра. Това за кой ли път го казвам. Сещам се обаче, че имам разни бонуси, които трябва да изразходя. Я да видим за какво става въпрос. Имаме персонални комбат умения, бойни умения. Имаме точност плюс 15 и спид плюс 1. Значи ти си Греко. Той има възможността за такова за сваляне на бронята, нали така? Нека да видим, не беше тука. Беше ето тука. Soldier's Abilities. Ще е добре. Супер. Значи той ще има точност. Той ще има точност. Това момче ще го закачим с точност. Да, искаме да е 86-7. Супер. Така, я да видим какви апгрейди на оръжие имаме. Имаш допълнителен магазин, значи имаш по-голям пълнител. Аутолоудър имаме и плюс 2 демидж, ако не оцелим. Добре. Плюс 2 демидж, ако не оцелим, ще го дадем на Мир. Тъй като нещо напоследък... Що? Добре се справя момчето. Добре се справя момчето. Какво му е? И какво ни остана? Аутолоудър. Ще дадем на Уили. На Уили ще дадем аутолоудъра. На него ли? Да, на него ще го дадем аутолоудъра. Даваме му аутолоудъра. Той има и лейзър сайт за по-голям критичен демидж. Супер. Значи трябва честичко да стреляме с Уили. И ни остава плюс едно скорост. Това защо го купих, само си похарчих информацията. Ти имаш ли плюс едно скорост? Сигурен съм, че ти имаш всичко, да. Не, аз съм я направил, ама пушка. Допълнителен пълнител и плюс 5% за... 10%. Ух, майко, душичка златна, тя на батко. Ти, как си, приятелче? Ти, сигурен съм, че си имаш всичко. Да, дал съм му. Той има друго, е. Той има... Ето, PCS, да, сигурен бях, че съм го дал. Супер прецежен. Плюс 15 плюс 15 aim. Брутален е, брутален. Пожелайте ми късмет, мили приятели. Мисия Dread Days. Трудно ще е. Качаме, да. Братфорд, обясни за какво става въпрос, приятелю. Добре. Сигурен съм, че ще имаме 8 хода. Максимум 8 хода. Не е някаква изгъзица 5 хода и да трябва да тичаш през цялото време и да... Оу, шет, колко е далече. Добре. Хубаво е, че сме на покрив. Моли. Нека да видим някакъв план на действие. Значи първо се придвижваме в тази линия. Идваме насам. И смятаме, тук минавайки в гръб, да взривя тази стена или нещо такова да направя и да хакна тъпия компютър. Добре. Сигурен съм, че тук долу ще има някакви хора. 100% съм убеден, че ще има някакви хора. Сега ще изгърмим като... Да не казвам мръсни думи. Добре, никой няма, това е добре.
искам ли да продължа по-напред? Трябва да продължа по-напред. Аз не мога. Ограничен съм от тези 8 хода. Това трябва да го хакнем. Не го ли хакнем, аватар ще получи... Опс, защо с Мир? Защо правя такива грешки? Добре, ай малко по-концентрирано. Така, не хакна ли компютъра сега, адвентите ще получат напредък по аватара и това ще ме забави. Къде е моли? Моли се изразходила хода до тука. Добре, явно тотално невнимално в играта. Ела тука. Уили. Ела зад тоя конус, брат. Как така ще хупнеш с Мир напред, бе? Как? Защо на моли свърши хода? Малко съм притеснен. Мога да се скрия тука. И това е грешката. Оп, дано не са ме видяли. Не са ме видяли, нали? Не са. Ох, фак. Добре. Ти си на Overwatch, приятел. Ти си единствения на Overwatch. Не, и ти си на Overwatch. О, ти имаш някакви невероятни шансове. Какъв е шанса да ги заобиколим? Първо, ще притичаме да хакнем. Ако е възможно, няма да влизаме в никаква битка. Те ще ги пропуснем, ако е възможно. В един момент ще трябва да слезем с Хименес някъде тука, да имаме взор насам и може би, ако е възможно, да се качим на този покрив. Но ще бъдем, със сигурно ще бъдем видяни от тея. Така, Overwatch. Имаме план, което е добре. Добрия план е доста голяма част от изпълнението на задачата. Елана съм моли, защо си толкова бавна сравнение? Да, защо? Направи толкова глупав ход. Ела за този ъгъл и надникни само. Оп. Само надникни какво става там. Добре. Няма никой. Мир, ела и ти насам, брат. Продължаваш да ги виждаш. Те стоят там. Те стоят там, което е добре. Ела насам. Така, добри прикрития им намирам, което е добре. Уили. Може да бъда малко по-смел в момента и да пратя Уили тук. Тук е по-обрия вариант, май. Ще имаме някаква видимост насам, но открием ли някой, направо ще ни щупят. Така че ела насам. Супер. Ти никой не виждаш. Браво на тебе. Overwatch. Пази ни гърба в момента. В случай, че някоято не е тапанари, скочи тук и ни види, ние ще сме добре. Той ще ни пази гърба и ще имаме поне някакво предимство на цялата история. Нека да надникнем, смело да надникнем в къщата, какво става въпрос. Най-хубавото е, че още сме под прикритие. Така. Тук ще е добре. Искам с някои от следващите ходове Уили да може да вкара граната тук. Мир да застане на място, което да се вижда и да хакне. Мисля, че е време да премести Хименес. Уили искаме, да. Уили, брат, ела тука. Промуши се в това коридорче. Добре. Чудя се дали ако застана, ето така, няма да е идеалното място. Трябва много внимателно. Сравнително бързо се движим. Хименес малко ще ме притесни тук отдолу. Контрол. Така. И ела тук. Значи задържаме контрола. И с лявото копче отново маркираме квадратчето, откъдето искаме да мине. Ето така, добре. Греко, врачето ми ти... Ето тука. И със следващия ход ще го преместим тука. Добре. Кой остана? Мир. Малко ще е смело, тук ще
Имаме видимост. Добре. Моли. Защо? Винаги с мир ме пуска. Моли. Това вече не знам. Просто тук вече... тук някой ще ни види. Е, тук вече ще е опасно. Хайде, моли. Вълшебно бих казал. Греко. Никой няма, което е странно. Може би това е просто идеята на мисията, това да е начина да я минаваш. Не знам. Тук ще е малко смело, без прикритие, но ме съмнява от тук да мога да вкарам гранатата там. Може и да успея. Ела тука. Другия вариант е да дойдеш зад колата, но вече ми се струва леко притеснително зад колата. Върни се обратно на тебе. 5. Фак. Ще трябва да се приближа. Добре. Ти къде можеш да мръднеш? Ти... доста слаба мобилност. Тука. После мога направо да си пусна евакуация и да избягам. Да поубия то ония и като вида големия зор да си пусна евакуация и да избягам. Айде да не правим чак такива грандиозни планове. Ела тука, моля, отсякъде си покрита. Фак. Никой няма, което е много интересно. Ела на нейното място. Ти ще имаш видимост после. Като е, няма тази стена, ще видиш целта. И всичко ще е наред. Overwatch. Добре. Това е ясно, че ще е там. Със сигурност. Явно някой патрулира вътре. Значи, Греко идва тука, Уилио идва тука. Нежно и внимателно поднася тази граната. Тази стена не може да бъде разбита ли, бе? Ето това вече е леко неприятна изненада. Дали, ако се приближа, няма да е по-добре. Ела тука. Виж, това вече е много неприятно. Имаме мимик бикън. Ти горе вълшебен. Въпросът е дали няма да те видят, но не съмнява. Добре, чакай, че се насрах гащите. Моли, дали има нужда в момента да мърда от тук? Нека да надникнем с Моли. Ще видим за какво става въпрос. Добре, благодаря за информацията. Но продължително. Така. Overwatch. Фак. Нещата ще трябва да се случат много бързо, най-вероятно в рамките на 2 хода. Единствено всичко зависи от действията на Уили. Дали ще може да взриви тази стена? Не знам защо не ми я маркира.
Може би, защото има нещо на нея. Но аз не взривя ли тази стена, не вършим никаква работа. Фак. Защо? Фрагранет, да. Значи това е цялата тактика. Друга тактика аз не измислих. Не се ли получи това? Значи евакуираме се и каквото стане. Евакуираме се и какво стане. Тази стена трябва да изчезне. Не може тухлената стена да остане. Абсурдно е. Абсурдно е. Шет. Падна. Добре. О, фак. Направо стана мармалат. Мармалат стана. Добре. Мир. Брат. Тегли информацията. О, ше. Тегли информацията, брат, защото нещата не са много добре. Това е идеално. 20 плюс 20 ще получим, ако хакнем това. Завинаги ще получа плюс 20. Йес! Yes! Плюс 20. Плюс 20... Как не мога да си изразя? В момента мисълта ми е друга. В момента мисълта ми е на друго място. Възможно ли е в момента да пусна евакуационна зона? Ще я пуснем върху Уили. Не може да я пуснем върху Уили. Ау, как ме прецаква. Не може да я пуснем върху Уили. Пускаме я... Ето тук, евакуационната зона. И започваме да се пазим. Как? Нямам си и на идея. Имаме флашбенг гранати. Което означава, че може да флашбегнем тези. Имаме мимик бийкън, който ще го сложим някъде така, че да го видят всички. Ето тук да речем. Е едно добро място. Въпреки че ако е тук, може да, този тапанар може да хвърли гранати. Може би е тук е добро място за мимик бийкана. Най-предсакано цялата история ще е Уили. Защото всички други ще могат да се изнесат. Я да видим... Не, ако искаме и флашбенг гранати да хвърлим... Така, другия вариант е да почнем да правим опити да унищожаваме. Тук имаме още хора. Добре. Lightning Hands. На кой може да направим Lightning Hands? Lightning Hands. Леките. Светкавишните ръце. На тебе. Това е добре. Имаме ли възможност за... пряко убийство. Не. Да кажем, че да. Тейлън раунд имаме. Не в никакъв случай. Да кажем, че да. Имаме 30% за критичен. И да кажем, че да. Да кажем, че да. Добре. Значи, какво правим? Lightning Hands може би на този войник. Можем ли? Не. Тогава значи с извънземното може да си поиграем. И да разкараме поне едно един сектоид от тук. Давай. Добре. Четворка. Добра четворка.
Хайде отново на него да си поиграем. Браво, моето момче. Браво, Вили. И имаме още едно действие с пистолет. Знам. Прекрасен си, прекрасен си. Добре. Нека Греко да се занимае с... Греко няма никаква видимост към никой. Добре, да кажем, че това е бонус. Греко може да флашне този. Значи трябва да се занимаем с този тип. Мир какво вижда? Мир много неща вижда. Не много добре вижда този. Фак. Но е зад прикритие. 55 на него. Не е много голям шанс. Не е много. Даже въобще не е хубав шанс. Добре, значи как ще направим? Тази група искаме да я разкараме. Тя трябва да я разкараме, тази група. Моли. Ще. Как ще стане тази работа, бе? Как ще стане тази работа, ми кажи. Как ще стане тази работа? Давай. Критичен. Много добре. Браво на моето момче. Браво на моето момче. Това извънземно трябва да си замине някакси. Нямам си на идея как, но трябва да си замине. Ти имаш още ходове. Ти със сигурно ще бъдеш видяна. Фак. Но тук си добре прикрита от всякъде. Така че не мисля, че е много страшно. Ти ще хвърлиш мини бийкана. Това е 100% ясно. Въпросът къде ще го хвърли мини бийкана? От тук ще бъде ли видяно това говедо? А тук ще бъде ли видяно тези? Е въпроса. Хвърли го тука. О, шет. Да. Не, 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 не. Трябваше да я мръдна. Добре. Зашемети ги тези. Значи един не се ли измъкне, никой няма да се измъкне. Оу, шет. Добре, дезориентирани са. Той е много под голяма опасност. Той ме притеснява много. И ти вече може спокойно да стрелиш, да речем, по този глупак. Добре. Много добре. И да не беше оцелил, щеш да е добре. Но и сега е много добре. Много добре. Хайде да видим какво ще става. О, повишение. Не, не, не. Трябва да се измъкнем от тук. Трябва да се измъкнем от тук. Трябва да се измъкнем от тук. Нямате си идея как бих запалил една цигара в момента. О, фак, и те дойдоха. Добре, те поне няма да направят нищо. Те само ще се затичат тука. Нещо така ще погледнат и... О, гледай, какво стана. Ти какво ще направиш? Добре. Не е добре това, е. Но... 5 демидж е много, много, много. Я да ви мека какво ще направи. Не го оцелвай, моля ти се. Той е за пълно прикритие. Добре. Това вече е лошо. Бонусът е, че у нея са дезориентирани. Този какво ще направи? Добре, щитове на всички ще сложи. Е, сега стана неубиваема историята. Overwatch.
Добре. Дезориентиран. Не Overwatch. Моля се, стреляй по... Не! Shit! Shit! Уили, сори, Орат. Много сори. Много сори. Много сори. Така. Combat Protocol на Overwatch-а. Той е дезориентиран на Overwatch. Всъщност, Уили, Уили брат, имаш броня. Ще направи жертва за всички. А. Ето това иска да стане. Задействаш Overwatch-а, но явно... Фак. Добре. Мир. Уили. Моли. Матео. Евакуация, приятели. Евакуация. Опа. Пъзлило, не пъзлило. Аз изчезвам от тук. Шет. Оу, фак. Брутална мисия. Брутална мисия. Двама ранени. Глей, пур. Направо... Много ще ни падне това на репутацията, но явно нямаше друг вариант за взимане тази мисия. Нямаше друг вариант. Шет. Нямаше друг вариант тази мисия. То е невъзможно. Гледайте колко врагове имаше. 15 врага за толкова кратко време. Нямаше как да се случи. Но... Ако не бяха слезнали, не беше слезнал мутона с сектоидите. Може би нещата бяха по-приемливи с Мека. Нека видим как са ранени. Лошо. Лошо. Много лошо. Без Хименес 39 дена. Без Уили 24 дена. Това ще ни се отрази много зле. Много зле. Еми, направихме каквото можахме. Мир. А, пропуснал съм го. Той имаше повишение, момчето. Това е добре. Имаме вече хакер. Нека да изберем Revival Protocol. Направо, плаче ми се. Какво се случи? Тле. И нямаме войска в момента. Добре. Да не се отчаиваме. Михи ще натрупа опит. Време е Михи да натрупа опит. Какво имаме да правим? Какво имаме да правим? Добре. Mysterious Stranger. Да видим там какво ще излезе. Така. Skull Mining, супер. Що така? Ето така. Искаме да продължим. Искаме ли да продължим с ракетите? С гранатите. Нека да продължим с гранатите. Нещо друго да правим тук 2 дена. Добре, хайде да ги изчакаме тези 2 дена. И след това ще направим контакт.
Advanced Expanded Magazine. Супер! Допълнително, допълнителен пълнител. Хайде да полекуваме малко. Трябва да полекуваме малко. Така положението не е добре. Heal faster, докато се построи релето. Оп, ачивмънче. Добре. Тук трябва ли да работи инженер е въпрос? Я да видим сега Resistance Con. Не, в момента не е нужно. Увеличихме контактите с един. Случайно, ако искаме да назначим някой, най-вероятно ще ги увеличим с още един. А плюс 2, с още 2. Що ми четеш какво пише? Добре. В момента тук инженер не ни трябва. Empty. Искаме инженер тук да започне да строи, ни нямаме енергия. Добре, имаме вече енергия. Бихме малко ресурси. Workshop ни трябва. Добре, окей. Назначена е Сара Андерсън. 20 дена. Още да дойде още някой инженер, но в един момент да не взема да станат път много, защото после трябва да ги правя нещо, аз няма какво да ги правя после. Така. Имаме кула за правене. Нека да видим. Как е положението с ранените? 24 дена. Повече Хименес ме вълнува. Уили не че заменим, но Хименес ме вълнува. Той ме е на душичката, като детенци си. Аз го отгледах. Такъв добричък. Добродушно момче си го представям, такова, което само пази приятелите си и избягва много-много да стреля и въпреки това прави супер много убийства. Хайде да полекуваме още малко. Кучно е така, но стига толкова. Нека да отидем да направим 75 supply. Къде не отидаха supply-те? Имахме supply доста по едно време. И тогава няма да може и контакт да направим. Не, за контакт иска само Intel. Добре. Да, спокойно, моето момиче, спокойно. Спокойно, всичко ще се нареди. Спокойно. Добре. Правим контакт. Откриваме тази сграда. Оп, газ граната. Не мисля, че това е много удачно. Може нещо по-хубаво да ми дадеш. Трябват ми такива запалителни гранати, киселинни гранати, някакви дето да избухват, да правят много демидж. Така. Добре. И да. Всъщност, защо да не избера повече патрони? Въпреки че и тях не ги ползвам много. Може да има някакви по-яки видове. Следващия път са патроните. Plated Armor. Очакваме го. Retaliation. Две седмици по-скоро. Я да видим кога е това две седмици. Утре. Една седмица остава. Добре. Supply drop. Чакаме го. Plated Armor също много го чакаме. Супер. Я да видим какво печери. Predator Armor. Я да видим какво е това. Additional! Допълнително инвентар. Още гранати идват. Дава добра броня. Уили много добре ще се чувства с нея, сигурен съм. Spider Suite. Това е костюма, който ще облече Хименес. Братко мой, само се изликуваш и ти поставяме ето това костюмче. Изстрелва стрелички
т.е. не стрелички, стрела, как да кажа, въже и се притърпваш. Кука. Айде! Екзосуит. За какво върши работа? Heavy Weapon. Това ще са някакви минохвъргачки, някакви бомби отново. Идваме. Идваме. Добре. Alien Encryption. Имаме ли нужда да вървим още по... вече по мисията? Елириума е добре, въпреки че нямаме кристали. 37 малко ни достигат. Може малко Intel да си добавим. Те скоро сигурно ще ги отворим някои от тях, защото сме се срещали прекалено много. Ти какво ще ми дадеш? Нямам си на идея. 6 дена. Хайде да го отворим Мека. Мисля, че нещо с турите беше. Capable of targeting and engaging selected units without reliance on external verification. Although it falls on me to work through the initial disassembly, I fully intend on involving Shen in this process, as her knowledge of robotics far outweighs my own. Добре. Нека се върнем на колелото на късмета и да завъртим. Най-вероятно вече ще имаме мисия тука. Ето я. А, не, това е... да, паричките. Имаме нужда от тях. Добре, това вече го играхме. Не, не се ли случи? Оу, подобряват си екипировката. Лошо. Я да видим какво е от скритото. Гарантирани повече подкрепление. О, лошо, лошо, лошо. Веднага, да. Да, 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 спокойно. Ще открием и този регион. Спокойно, трябва да... трябва ни пари. Искам да взема тези брони. Тези брони. Сега да ги гледам и забравих. Инженеринг. Тук е. Толкова гледаш. Шет. 300 supply. Оу, шет. Колко е скъпо това нещо. Добре. Колко е скъпо това нещо. Но е хубаво. Дава допълнително... още един джоб дава. Добре. Ще напълня таватара сега. И 16 часа пак. 16 дена да е 16 часа пак аз. Като ще имаме преди това трудна мисия, почти сигурно е. Ето я. Ето я. Работата е вече така... на ноше. Нещата станаха скъпи. Трудна. Въобще даже е... не съм си замислил, че може да е лесна. Михи. Рамос. Терес се е върнала в отбора. Това е много добре. Я всички вкъщи. Да видим как ще стане работата. Така. Уили. Значи започваме с Михи. Тя е сигурна. Добре. Мир Зулу. Но мисля, че Тереса в момента ни трябва. Тя е хакер. Може да хаква роботите. Нали така, моето момиче? Да. Добре. Нека почнем да хакваме тези роботи нещастни. Аманда е на разположение. Моли или Аманда? Моли направи няколко добри убийства напоследък. Нека да продължим с нея. Само ги редуваме. Няма смисъл само да ги редуваме. Греко идва. То това е ясно. И... какво да знае?
Мир. Мир е добре дошъл. Още един техник, специалист. Добре. Имаме тези патрони. Нека да направим всичко възможно, за да може да дадем на Михи хубави патрони. Taylor Outs. Добре. Дали да не вземем още един Mimic Beacon? Още един Mimic Beacon би ни дошъл добре така отгоре. Въпреки че не знам, искам ли се да имам още един гренадир. Много малко гранати имаме. Имаме много предпазни средства, много малко гранати имаме. Това е лош. Това е лош. Добре, Mimic Beacon. А ние не може да имаме Mimic Beacon всъщност. Защо си мисля, че още един Mimic Beacon мога да вземе? Ще вземем фраг гранатата. И така, мили приятели, Demon Wheel, Demon Wheel, колелото на демона, операция.